Самовъзпитание. Беседа, държана от учителя на 16 септември 1938 година. Отче наш, каква тема имате? Произход на пеперудата или произход на модата? Пеперудите са много добре облечени, като царски деца са. Някои пеперуди имат повече от 40 краски. Колко труд са употребили онези същества, които са правили дрехите им, в едно такова малко пространство, толкова много краски. Сега, как трябва човек да упражнява своя ум? Всичко в живота зависи от това да знае човек как да упражнява своя ум. За пример, вие тръгвате за някъде, искате да дигнете десния си крак. Вие знаете ли защо трябва да дигнете десния си крак? Или искате да дигнете левия си крак? Знаете ли защо? Или искате да свиете левия си пръст или десния, бил той малкия или големия? Или затворите или отворите ръката? Вие трябва да знаете защо правите тия движения. Съзнателно или несъзнателно. Да допуснем, че имате една такава рисунка, каквато съм направил на чертеж. Това означава ли нещо? Това означава известно движение. Много духове в сеансите рисуват така. Казвате. Духът го накара да напише нещо. Кой е този дух? Накарали сте духа да напише нещо, което знае, а той пише нещо, което не знае. Как му е дошло на ума да напише това нещо? Защо именно трябва да върши това нещо? Могат да се дадат много тълкования. Казвам. В природата съществува един метод за самовъзпитание. Трябва да се започне с най-простите движения, които имат смисъл. Тази рисунка е нещо от славянската азбука, но може да бъде и от латинската, и от двете азбуки да е. Все има значение. Някакво значение има тази буква. Сега вие смесвате простите движения със сложните. Например, тук е дадено известно направление на дадено движение, но не в една посока, а в различни посоки. При това тялото като се движи, имате едно колело, което се движи и в същото направление. Защо се движи колелото? И то не знае защо. Отгоре има едно течение, което също не знае защо се движи. Най-после има една машина, която кара колелото да се движи, но и тя не знае защо се движи. Има един въглищар, огняр, който подпалва огъня. Питате го. Какво правиш? Подпалвам тази пещ. Ако питате пеща защо я пали, и тя не знае. Тази пещ е скачена с огъня. Значи пеща се кара от огъня, огънят се е свързан с водата и като се нагорещят, скарат се водата и огъня. Водата като се разгневи, превръща се в пара. Като се превърне в пара, в нея се явява едно напрежение. Къде ще излее гнева си? Като намери една дупка, започва да кряска колкото иска и като кряска тя върши работа. Всеки казва, да знаете аз какво върша. Та капките вода са телцата на някои разумни същества, на които е нарушено спокойствието. Вземете за пример вашата лупа. Идете с нея при един мръвуняк.
Докато обикновената светлина влиза в мравуняка, на всички приятно ходят насам, натам. Но ако с вашата лупа концентрирате по-силно светлината, вие ще предизвикате недоволство в мравките. Всички ще се нахвърлят да атакуват светлината. Защо? Защото има повече светлина, отколкото им трябва. Човек всякога е недоволен от две неща. Когато има много и когато има малко. От многото е недоволен, понеже всякога трябва да го носи. Такъв е законът в природата. Той, което придобиеш, ти сам трябва да го носиш. Другите не могат да го носят. И тогава недоразуменията между хората често проистичат от това, че ти товариш себе си или другите повече, отколкото трябва. Ако този товар, който имаш, искаш да се освободиш и да го предадеш на другите, и те ще бъдат недоволни. Всички са недоволни. Защо? Че си им дал товар, повече товар да носят, отколкото трябва. Най-първо вие ще знаете защо страдате. Страдате, защото имате повече, отколкото ви трябва. Второто положение. Трябва да знаете колко да снемете от товара си, защото ако снемете повече, ще се роди друго едно несъгласие. С един крак не може да се ходи. С два крака пък равновесието не може да се държи. Колко хиляди години е взело на човека, докато се научи да ходи на двата си крака? Когато двама души се съберат на едно място, те трябва да пазят закона на равновесието. Значи равновесието има един перпендикуляр, от който не може да вървиш нито назад, нито напред, нито наляво, нито надясно. Изгубили се отношението на този перпендикуляр, веднага се нарушава равновесието и ти не можеш да ходиш. Често, като ходим на екскурзии, някои се препъват и падат. Вие не сте обръщали внимание защо падате. Мнозина често се спъват. Спъването става, когато се явят две противоположни мисли, на които амплитудите не са много големи. Дойде ли в това положение, човек веднага пада. За пример, двама държат едно въже. Единият тегли и другият тегли. Изисква се голяма сила, за да не паднат. Когато се откъсне въжето, и двамата ще полетят. Значи, като се скъса въжето, единият трябва да тегли назад, иначе ще изгуби равновесие. Същевременно, той е наклонен малко напред. Сега тия работи ви се виждат много философски. За пример, колко е далеч от тук до Слънцето? Какво е разстоянието до Слънцето? Вие искате да знаете същевременно какво е разстоянието до месечината, искате да знаете каква е температурата на месечината. Да допуснем, че вечер температурата на месечината е минус 150 градуса, а денем е 120 градуса топлина. Как ще проверите това нещо? Вярно ли е моето твърдение? Учените казват, че на месечината температурата е 150 градуса под нулата. Как ще докаже това учения човек? Той не е ходил на месечината. Все има някакъв повод, за да се твърди това. По какъв начин той е измерил температурата на месечината, за да каже, че температурата спада на 150 градуса под нулата, а денем била 120 градуса.
Да допуснем, че вие виждате един човек, който прави едри и големи крачки, а другия прави ситни крачки. Коя е причината, че крачките на единия са големи, а на другия малки? Какви са съображенията на един хлебар, който прави дълги и големи хлябове, и на друг, който прави малки геврейчета? Кой ги заставя да правят така? Сега, кое ме застави мене да чертая на дъската? Кое ме застави да пиша тия неща? Защо аз пиша, например, малки и големи букви? Защо не пиша само дребни букви? Това е упражнение. Ако правите малки работи и правите големи работи, вие все имате известни съображения. Всеки един от вас има желание да израсне, да стане голям. Колко голям трябва да бъде? Представете си, че сте високи 5 метра. Можете ли с тази височина да живеете в съвременното общество? Има неща, които не са икономични. Ако сте 5 метра височина, не знае откъде и как ще купите толкова плат за дрехи. Ако някой хлебар би ви измерил дрехите, той би трябвало да има една стълба и да се качва на нея. Не е лесно да ви мери дрехи. Контраст е това. Според някои твърдения се казва, че човек някога е бил 25 метра дълъг. Може да е така, но може и да не е така. Един астроном наскоро открил някаква звезда от 10-та степен, която била 500 милиона пъти по-светла от Слънцето. Как се е добрал до тия сведения? При това температурата й била 500 милиона пъти по-висока от тази на Слънцето. Това не се вижда с просто око, но той е открил това. Как е могъл по тези изчисления да дойде до тази величина на звездата? Все се е основавал на някакви изчисления. Вие можете да измерите един предмет от далечината, на която се намира, да направите своите изчисления за разстоянието му. Това нещо може да го изчислите геометрически. Сега вас ви занимават повече обикновени работи. Някои ваши състояния ви занимават ежедневно. За пример, какво ще ядете? Това е въпрос на стомах. После, какво ще дишате? То е въпрос на дробовете. Но вие се смущавате някой път и казвате, че трудно дишате. Някой път се смущавате, че не можете да мислите, казвате. Главата ми е празна, нищо не мога да мисля. Станало е нещо тревожно и вие се тревожите, не сте спокойни в ума си и не можете да мислите. Вие се тревожите и мислите, че това чувствование е мисъл. Това не е никаква мисъл. После вие мислите, че главата ви е празна. И това е чувствование, не е мисъл. Как може да мислите, че главата ви е празна? Не казвайте, че главата ви е празна. Как може да бъде празна, когато мозък има вътре? Пълна е главата ти с мозък. Пълна е, само че твоята пълна глава не расте. Ако на една почва се посее лук и не расте, той започва да гние, образува се празна глава. Тъй, щото като казваш, че главата ти е празна, ти не си прав. По-добре кажи, че не мислиш и то не с целия мозък, но само уж част от него. Ти трябва да знаеш, че мозъкът е един апарат, от който работи само една малка част. Ако искаш да пишеш, тогава едно малко местенце от мозъка ще се събуди.
Ако искаш да пееш, също така. Тази енергия ще дойде до гърлото и като изкараш въздуха, ще започнеш да пееш. Ако пък си цигулари се събудят други съответни енергии и ще започнеш да правиш известни упражнения. Ако пък си китарист, ще започнеш да движиш пръстите си. Изисква се доста време, докато се научиш на онези движения, които са потребни. За цигулката се изискват особени движения, за китарата други, за пианото трети и тъй нататък. Ако отиваш да правиш добро, трябва да се научиш как да го правиш. Ако отиваш да воюваш, трябва да се научиш как да воюваш. Ако отиваш да учиш, пак се изискват съответни движения. По движенията ще познаеш дали човек е учен или не. Когато човек отива на работа, и за работата има особени движения. За всяка проява има особени движения. Художникът, например, има движение на художник. Като вземе четката, той ще направи движение. Ако рисува някакъв пейзаж или някакъв човек, движенията му ще се различават. Сега законът седи в това. Там, дето участва умът, може да се извърши известна работа. Във всички движения, в които участва умът, резултатите всякога ще бъдат разумни и човек всякога ще има една придобивка. Там, дето умът не участва в движенията или в мислите или в чувствата, всички тия движения остават безрезултатни. Това е положението на дърво, което цъфти и не забързва. То расте, цъфне, но скоро окапва цвета. Значи, липсва нещо на този човек. Та умът трябва всякога да присъства. Но ти трябва да знаеш мисълта си. За всяко нещо ти трябва да имаш една конкретна мисъл. Какво разбирате под думата дърво? Дървото представлява движение нагоре. Д. Тази буква означава закон на равновесие. Тя означава един плод. Горната част показва това, което зрее отгоре надолу. Значи вие имате един плод, който зрее. Това са условията, при които плодът зрее. Условията са светлина, топлина, въздух и влага. Като зрее плодът, това показва, че част от условията са използвани. Значи опашката на този плод е започнала вече да се увеличава. Значи тук имаме една механическа скица, а от другата страна – органическа. Добро. Буквата Р в дадения случай показва това, което човешката ръка може да извърши. Този плод е вече откъснат. Това е механическата страна, неорганическия свят. Значи, така започва доброто. То има условия. Значи в доброто има най-напред механически, после органически и най-после психически или разумни условия. Това показва, че доброто, което е употребено за живота, е направено вече от човешката ръка. Добро е всяко нещо, в което ти участваш, но ти ще бъдеш последен. Искаш ли да направиш едно добро, най-първо природата ти дава известни условия. Ако ти използваш тия условия, ще употребиш ръката си. Ръката представлява разумното в човека.
Често вие се запитвате кой човек е гениален. Как трябва да гледате на гениалните хора? Виждал ли си как някой гениален човек ходи? Виждал ли си как талантливия човек ходи? Виждал ли си как красивия човек ходи? Всички се различават един от друг по начина на ходене. Ти не можеш да бъдеш красив, не можеш да бъдеш здрав, ако не ходиш. После ще гледаш как ходи военния. Сега аз не искам да подражавам военния, да ви показвам как ходи, защото не искам да ставам военен. Бих подражавал здравия, но не и болния. Често хората правят карикатури, изопачават нещата. Щом обръщате внимание на грешките на хората, гледайте да превръщате тези погрешки. Какво значи една погрешка? Има погрешки, които не са съществени. За пример, аз казвам на един човек: ти туриш много личен елемент. Кога тури личен елемент? Когато употребява местоимението аз. За пример, българинът може да каже за себе си: казвам. Но англичанинът не може да каже така. Той употребява: аз казвам. Значи, за да поправи една своя погрешка, англичанинът трябва да учи български. Само така той може да употреби думата казвам. А когато човек трябва да каже аз казвам, а не може да каже така, значи той се страхува. Който казва аз искам, той е по-смел. А не казваш ли аз казвам, той е овде и онде, това е политик. Ти не искаш да се излагаш. В това отношение англичаните са смели. Англичанинът няма какво да прави, като види мечка, назад не се връща. Или мечката ще бяга, или той ще бяга. Изобщо англичанинът никога не бяга, а българинът може да бяга. Ние имахме един Симеон от Елинско. Той бил религиозен човек и мислил, че всичко може да направи с Господа. Един ден вижда един говедар кара една бука. Тя мучи и реве отдалече. Той я видял и си казал: защо мучи тази бука? Защо не върви като другите говеда? Хваща я за рогата, искал да й даде един религиозен урок. Буката помислила, че той иска да се бори с нея и се хвърлила върху него. Едва го спасили. Той казва после: аз мислех, че ще й надвия, а тя излезе по-силна от мене. Аз мислех, че ще бъда като Самсон. Казва му: ти трябва да опиташ силата си с някоя малка бука, а ти изведнъж започна с голямата. Та някой път ние се залавяме за голямата мечка, искаме да я изправим. Като я хванеш, мечката казва: готова съм да се боря. Но ти трябва да имаш сила да се бориш и трябва да знаеш как да се бориш. Знаеш ли, че мога да те поваля на земята? Да, спазвайте закона. Умът ви навсякъде трябва да присъства. За пример, усещаш, че те боли ръката. Всеки от вас първо време може да дойде на помощ на ръката си. Как? Концентрирайте ума си към ръката си и после бавно свивайте ръката си. Може да направите така 10 пъти с мисълта си. Там, дето е концентриран умът ви,
вие ще почувствате повече топлина. Същевременно умът ще изпрати повече светлина. Болката, която се е явила в ръката ви, се е явила по единствената причина, че е намалена топлината. Капилярните съдове са се свили и кръвта не може да минава свободно. Значи образува се по-малко енергия. Щом дойде топлината, тя намалява влагата, но не изведнъж, постепенно. Щом направите 10 такива упражнения, болката ви в ръката ще изчезне. Представете си, че ви боли ръката. Какво упражнение ще направите сега? За ръката лесно можете да направите упражнението, но какво ще направите за болката в главата? Как ще направите това упражнение? Причината за болката е някъде в стомах. Там капилярните съдове не действат правилно, вследствие на което и симпатичната нервна система, която е на стомаха, не функционира правилно. А пък симпатичната нервна система доставя повече сила, повече влага за храносмилането. Най-големите функции в тялото се изпълняват от симпатичната нервна система. Като изпратите тази енергия някъде в очите си, тя постепенно ще слезе и главоболието ще изчезне. Ще концентрирате ума си и ще мислите кои са причините, че ви боли главата. Може би и вие сте се раздразнили, скарали сте се с някой ваш приятел или сте казали нещо, което не е вярно. А вие сте взели тези неща за верни. Твоят приятел нищо не прави и се чуди на твоя ум. Веднага у вас ще се роди едно огризение на съвестта и ако сте много чувствителен, ще ви заболи главата. Вие имате една мисъл, която не е права. А всички криви мисли свиват капилярните съдове и с това противодействат на кръвообращението. Всяка добра мисъл действа правилно на кръвообращението, на дишането и на мисълта. А всяка неправилна мисъл спъва кръвообращението, спъва храносмилането на човека, спира дишането и неговата мисъл. Та казвам сега. Умът всякога трябва да е на място. Вие казвате, че някой говорил много зле за вас. Представете си, че напише така Дубо. Ти казваш, то не е правилно написано. Аз го зная, че е добро. Знам, че съм турил буквата Р. Аз го произнасям правилно, а не съм го написал правилно. Много хора говорят правилно, казват добро, а пишат дубо. Казвам. Нещата не само трябва да се произнасят правилно, но и трябва да се пишат правилно. Първо човек трябва да мисли правилно, защото всичко започва от мисълта. После слиза в чувствата и най-после в действията. След това ще го произнесе. Тъй, защото в крайните резултати във всички ваши действия умът ви трябва да присъства. Като станете сутрин от сън, не навеждайте главата си надолу, както имате този навик, но изправете си нагоре главата. Какво означава наведена глава надолу? Това показва, че ти си един затворник, не си свободен. Тъй, щото като станеш, спусни ръцете си надолу и заеми права стойка. Ако твоя център не е регулиран спрямо слънцето и спрямо земята, ти не можеш да имаш правилна стойка. Значи спрямо земята ти трябва да вземеш едно положение перпендикулярно или отвесно. И тогава, щом станете малко недоволни, главата ви започва да тежи.
Затова именно всички философи ходят с наведена глава. Защо ходят с наведена глава? Те ходят така, понеже не са разрешили най-трудните въпроси, които имат в главата си. Наведената глава показва, че имаш някои мисли и чувства неразрешени. Щом ги разрешиш, ти ще дигнеш главата си. Вземете растенията, които имат плодове. Докато растението не знае защо се е явил този плод, то се навежда надолу. Разбере ли това, то се издига нагоре. Сега по-човешки говоря. Щом се откъснат плодовете, клоните веднага се дигат нагоре. Следователно, щом ви се даде една задача, не я оставяйте неразрешена. Ако дълго време я държите неразрешена, ще дойде един плод, втори, трети, четвърти и тези задачи ще ви наведат надолу. И вие няма да знаете защо сте се навели. Тук имаме един слънчоглед, който си е навел главата надолу. И да искаш, не можеш да дигнеш главата му нагоре. Знаеш ли защо се е навел? Той има повече от 1000 деца. Той казва, ушите ми ще изядат. 1000 деца, по 100 000 за всяко. За да ги отгледа, той трябва да е голям милиардер. Как няма да се наведе главата му на този слънчоглед? Не, че слънчогледът има деца, но аналогията между него и човека е една и съща. Законът е същият. Тези 1000 зрънца са го огънали. Иначе, всяко зрънце е на своето място. Значи, големите въпроси са навели врата на слънчогледа надолу. Този слънчоглед поне е свършил една работа. Човек не е ли един слънчоглед? Вижте лицето му, и то е подобно на слънчогледа. Слънчогледът има определена посока на движение. Първоначално той отива към слънцето, а после се връща. Следователно, всеки човек трябва да посрещне своята мисъл. Слънчогледът показва, че при всичките си постъпки ти трябва да мислиш. Човек може да мисли само когато има светлина. Слънчогледът казва, че вие всички трябва да вървите по пътя на светлината. Нашия слънчоглед е много голям. Такъв голям другаде почти няма. Той има широчина 1/2 метър в диаметър. Та във всичките си работи, в чувствата си, внасяйте ум, за да се освободите от незгодите в живота. Това не може да стане изведнъж. Напротив, може да имате големи препятствия, но ако вашия ум присъства в незгодите, работите ви ще се оправят. Когато казва, че човек трябва да има божествена любов, това не е нещо произволно. Къде е мястото на божествената любов? Човешката любов е в стомаха, ангелската в гърдите, а Божията любов е в главата. За да имаш Божията любов, трябва да мислиш. Ти търсиш Божията любов, а мислиш за стомаха. Ти казваш, какво ли ще ям? Това е човешката любов. После казваш, как ще дишам? Това е ангелската любов. Значи, храната винаги представя човешката любов, въздухът представя любовта на духовния свят. Идейната, най-възвишената, най-поетичната любов, при която поетите пишат, това е божествената любов, която е горе в главата.
Някой път ще погладиш главата си, за да приемеш топлина. Някой път ще погладиш главата си и ще кажеш: да възприема той, което слиза отгоре. А после с двете си ръце ще погладиш главата си и ще кажеш: аз съм готов, като възприема Божията любов, да я приложа в живота си с всичката си мощ и сила, която имам. Казвате: мога ли да приложа Божията любов? Няма какво да я прилагате. Тя сама се прилага. Ако вземете вода от един планински връх, вие ли ще я извадите? Вие и туряте само една тръба и тя ще дойде. Няма какво да я карате вие. Като имате тръба, тя сама ще потече. Човешката любов мъчно може да я изкарате на планината. Ако искате, със сила може да я качите горе. А Божията любов сама слиза в долината. Тъй, щото всичките мъчноти, които имате, зависят от това, че вие искате да изкарате вашата любов горе на планината. Там е мъчнотията. Оставете вашата любов да си почива долу в долината, а се занимавайте с Божията любов. Защото енергията на вашата любов, на физическата любов, е дошла от Божествената любов. Тази вода долу е слязла отгоре, тя е дошла от Слънцето. Можем да кажем, че тази вода е излязла от Слънцето. Земята е излязла от Слънцето. Някога вие сте излезли от Слънцето с Земята заедно. Та, когато Земята е излязла от Слънцето и вие бяхте там, но сте забравили. Казвате: защо сме забравили? Много естествено. Колко години има от този ден? Забравили сте. Защо сте забравили? Миналата година по това време къде бяхте? Можете ли да си спомните? Колко малко работи можете да помните? Ако вие не помните миналата година този ден какво е било, как ще помните 2 години преди този ден или 10, 20, 30 години преди това? Помните ли къде сте били тогава? Законът помнете. Торете умът си на работа. Казвате: аз съм неразположен. Неразположението е леност. Ама аз не зная какво да правя. Това е заблуждение. Не, че не знаеш какво да правиш. Тори ума си на работа. Ама нямам работа. Как? Всякога може да си създадеш работа. Упражнения ще правиш. Ще кажа, че си играеш. Че кой не си играе? Я ми кажете, има ли някоя работа, която да не е игра? Не плачете и не се безпокойте, но измервайте ръцете си от едната страна до другата страна. Казвате: колко съм тъжен. На каква работа да тури ръката си? Хайде, изпрати я в гимназия или в университет, или направи я чиновник. Изпрати скръпта си в университета, нека свърши и да получи един диплом. И след това я попитай, доволна ли е от това положение. Всяко неестествено положение от човека трябва да се впрегне на работа. Има желания, които не са ваши. Щом не можете да задоволите едно желание, то не е за вас. Задържайте само онези желания, само онези мисли и постъпки в себе си, които вие можете да задоволите в дадения случай. Това е метод на самовъзпитание.
Занимавайте се само с това, което в даден момент можете да направите. Онова, с което не можете да се занимавате, то не е за вас сега. Нека мине година, две, три, 150 години. Тази работа тогава може да се свърши. Понякога човек е заставен да чака. Чакайте, защото всяко нещо в света си има своето време. Едно 5-годишно дете не може да изпратите в университета. Това дете можете да го изпратите в забавачницата. На 8 години ще го изпратиш в първо отделение, на 12 години в прогимназията, на 14-15 години в гимназията, на 20 в университета. Според мен, естествено е човек да свърши на 21 година, след това имате 4 години в университета. Ако някой свърши на 23 години, това е скандално число. Защото бащата го няма, а майката е свършила. Но ако имате числото 123, тук имате и майката, и бащата, и детето. Единицата е бащата, двойката майката, тройката синът. Това е едно число, което има съдържание. Ако имате числото 12, например, то е числото на благоприятните условия, при които може да се издържа. Това число е турено в зодиак. Бащата и майката са тук. А къде е синът? Той е на училище. Изпращат го от дом в дом да учи. Във всеки дом учи и специални работи. Ти си в месец март. Какво ще учиш този месец? През месец март всички хора трябва да се занимават с главата си. Това е мозъкът. Ако направите един астрологически хороскоп и вземете в съображение всичките посоки, къде е екваторът на човек? Ще видите, че божествената любов е горе. Тя показва пътят на екватора. Главата показва духовното в човек. Когато изгубиш пътя си, ще се спреш и ще се ориентираш отзад напред към изток. Значи посоката ти ще минава отгоре. Няма да отиваш ни наляво, ни надясно. Напред е екваторът на човек. Божествената любов е компас, по който човек се ориентира. От тази точка ти трябва да знаеш къде е посоката на твоето движение. Божествената любов съдържа в себе си всичките възможности за постижение. Като имаш тази любов, тогава в тебе ще дойде светлина и знание, тя ще ти създаде условия. След знанието ще дойде свободата. Ти не можеш да придобиеш живота без божествената любов. Знание без тази любов нищо не може да допринесе. В него няма божествената светлина. При това положение ти не можеш да бъдеш свободен. Кога? Ако не е дошла истината в тебе, божествената истина. Божествената истина ще създаде в тебе простор. За да бъдеш свободен, ти трябва да имаш широко място, в което да покажеш своята свобода. Свободата не може да се прояви на тясно място, в една тясна стая. Свободата не е в тесните възгледи на живота, но в широките възгледи. Та казвам, ще впрегнеш ума си на работа. Всяко движение има за цел да се изправят гърбиците ви, после да се изправят краката, хода. Някои от вас вървят като гемии, като че ли сеят брашно. Торете ума си на работа и не се безпокойте. Щом се безпокоиш, прегни в безпокойството на работа. Не е лошо да се безпокоиш, не е лошо да си скръбен.
Всичко, каквото се случва в живота, е на мястото си. Само че не знаете къде да го турите. Всяка една случка ще ви предаде известна енергия. Ако знаете как да употребите тази енергия, тя е на мястото си. Каква песен пяхте тази сутрин? Махар бену аба. Как започнахте тази песен? Махар бену означава, че слизаш отгоре надолу. Най-първо двама души се качили горе и после и двамата слизат долу. Махар бену означава любовта на великото, което слиза отгоре надолу, за да помага на хората. Умът ви трябва да присъства, така като кажеш Махар, великият Бог, който слиза отгоре, и неговия дух, и неговата любов да слизат да помагат. Той трябва да помага на всички тия дребни същества, които са изгубили смисъла на живота. Като ги подигне, той ще осмисли техния живот. Това значи Махар бену. Като му се молиш, ти трябва да имаш търпение да го дочакаш да дойде долу, да го посрещнеш и да се зарадваш на неговото присъствие. Като се зарадвате, радостта вече има друг израз. В радостта има разширение. Да се радва човек, това значи да се разширява. А да благодари? Като благодариш, ти правиш няколко поклона и казваш «Благодаря ти». Човек се навежда като благодари. Много естествено. Невъзможно е да дигнеш нагоре главата си и да кажеш «Благодаря». Като направиш един малък поклон, показва, че благодариш. Като туриш ръцете си напред, това показва, че назад вече не се връщаш. Това значи, каквото ти си направил, някой ден аз ще го приложа. Туриш ли ръцете си назад на гърба, това означава, каквото си направил, ще го туря на гърба си. Тъй, защото всички движения, които правите, трябва да бъдат осмислени. Ще направиш едно хубаво движение. Като направиш едно движение с двата си пръста, това показва, че искаш да вземеш нещо. Защо само с два пръста? Малко вземаш. По едно зрънце. Като вземеш едно зрънце, показва, че не си от много лакомите. Като покажеш юмрук, той показва, че каквото взимаш, задържаш го само за себе си. Като вземеш нещо с отворена ръка, това показва, че го посаждаш някъде. Каквото правите, не бързайте. Полека пиши, но хубави да бъдат буквите. Правилно трябва да ги пишете. Ако пишете буквата А, както трябва, тя ще покаже своето действие. Не е ли пишеш правилно, тя ще покаже известни мъчноти. Ако не напишеш правилно буквите Б и В, те ще ти създадат други мъчноти. Значи, ако всичките 30 букви не ги пишете правилно, в бъдеще ще си създадете 30 различни мъчноти. Всяка буква я пишете както трябва. По този начин ще видите в коя буква се крие вашата мъчнотия. Важното за вас е, че Бог ви е дал един ум, който трябва да турите на работа. Умът е много добър слуга, но вие трябва да му дадете заповеди, но вие трябва да го накарате да върши това, което за него е естествено. Няма да го караш да върши глупави работи. Ще карате ума си да върши най-добрите работи, които ти искаш. И той ще върши всичко, каквото му заповядате.
Като върши тия работи, за него ще бъде добре, но и за тебе самия ще бъде добре. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит живота. Беседа от учителя държана пред младежки окултен клас на 16 септември 1938 година.